Добър ден, брат Четче. Айде, ню видео. Нашия брат Чет и овче. Е, другарче, вие ще бъдат свечки, почнава да ти цъфтат. А ти от другар ти паркирал се. Трябва да му взимаш глоба. 100 евро месечно. Тя ти е мачката Бела. Тя ти е дучана. Мачката Бела ставил ти ламанет да му я чуваш. А, те мац, мац, я те. Йовче не е тука. Другарче, нема кой да те рани. Нема, нема ни вай. И ни агееца го нема, мите. Нема. Те върче, че го е. А, те. Ба, те покрива. А, па ти си зачастени нови мердевинги сте направили, бе. Затова ти бегаш да частеш. Станал си како драгия. Бръчет ти. Ете. Заключено, it's closed. Ете. Жардината. Я ти жалката ти е тука. Гледаш ли е жалката какво ти е? Ти е жалката. Ете. Не сбориш там по-малко по Флорида, в Ковгоинито на Ков. Свечки. Всичко е намирен. А ти сестра ти виж оставила. Чисто, средена. Супер! Днеска баб ден, още днеска утре извияки за лаве. Я ти горе. Терасата. Добре, нас. И така. Ай, доста ти е. Достатъчно. Ай.